Министърът на отбраната Николай Ненчев и началникът на отбраната вицеадмирал Румен Николов посетиха възстановеното военно формирование 54-990 във Враца. Целта бе да се запознаят на място с организацията и дейността на механизирания батальон, както и да разгледат учебно-материалната му база. И на това събитие не бе пропуснат въпросът за военния бюджет. Министър Ненчев припомни отново, че се радва на широка парламентарна подкрепа, както и на тази на Комисията по отбрана, и допълни, че законопроектът за бюджета на армията е между първо и второ четене, а разговорите по темата продължават и надеждите са за успешен финал. Министърът посочи и начинът, по който ще бъде запълнена липсата от около 66 милиона лева. Ще търсим възможности за актуализация на бюджета в рамките на следващата година от една страна, от друга правим всичко възможно. Част от тези имоти с отпаднала необходимост, които предстоят да бъдат продадени, средствата от тях да останат в бюджета на българската армия. По отношение на механизирания батальон във Враца, вицеадмирал Румен Николов обясни, че формированието ще бъде с личен състав от 250 човека. Към момента са назначени 160 военнослужащи. Основната част от техниката на 80% е доставена, е на разположение, и това, което е интересно за местните граждани, че е в състояние да оказва съдействие при различни условия на обстановката, кризисни ситуации. Така че всичко това, което е характерно за военно формирование, ще бъде на разположение. Пълното възстановяване на формированието се очаква да приключи в края на месец януари, каза командирът му подполковник Георги Крайнов и обясни какво го е мотивирало да поеме командването му. За всеки един военен това е чест и така се иерархията това го изисква, за да може да знаеш как топти едно сърце и един организъм, как работи, трябва да се минат през такива длъжности, за да може утре, когато се изправиме пред други предизвикателства, да знаем, че това е било така и така се прави. Възстановяването на формированието носи удовлетворение и за местната власт. При тежки ситуации, особено свързани с бедствия, ще можем да разчитаме категорично на подкрепата. С отворено сърце приемам възстановяването на поделението, казано точно. Инженер Иванов обеща от своя страна подкрепата на общината за семействата на военнослужащите.